БСП остава твърдо против харченето на излишъка от тази година за магистрали и нужди на армията. Депутатът Антон Кутев е в студиото. Добре дошли, господин Кутев. Здравейте. Обвинихте ГЕРБ, че общо взето прибират комисионни по вашите думи и за това си разпределят излишъка, без да минава през решение на Народното събрание. Това по отношение на магистрала Хемус. По отношение на разходите за армията, обаче подкрепяте ли същата теза? Не, аз... Те са съвсем различни неща. Защото, за съжаление, аз съм абсолютно убеден, аз даже не мога да твърдя кой ще вземе комисионите. Аз мисля, че всеки българин би трябвало да му е ясно. Става дума за 1 милиард и 350 милиона, които ще отидат без никакъв търг и без никаква поръчка, директно при някакви фирми, които са определени от някого в държавата. В този случай те ще са определени най-вероятно от формално от ръководството на автомагистрали, защото това се казва, има една държавна фирма към Министерството на регионалното развитие автомагистрали, държавата ги дава на тази фирма и тя оттам нататък директно прехвърля парите на подизпълнители. Да. Няма търг, няма конкурс, няма съревнование на цени, няма съревнование на качество. Тя просто си прехвърля поръчките. Кой според нас, ето сега, гледат ни хора, всеки от тях да си помисли, това може и да стане без намесата на Бойко Борисов. И при какви условия Бойко Борисов ще го направи? Мисля, че отговор за всички е ясен. От там нататък вече и сега дали това се касае до армията. Аз не мога да кажа, че се касае до всичко. Не всяко харчене е по този начин. Ние затова предлагахме всъщност и още от миналата година в бюджета, когато обсъждахме за 2018, много ясно им казахме, че ще им останат над 2 милиарда излишък. Защото то беше ясно, те просто подценяваха приходите, за да може след това да кажат, ето ние събрахме повече, Бойко ще ги изхарчи след ръка. Тези 2 милиарда ние имахме предложения. Те трябваше да отидат за пенсии. 850 милиона щеше да струва увеличаването, преизчисляването на пенсиите на база 2013 година, което щеше на практика да увеличи средно пенсиите с между 20 и 30%. А той сега харчи 1 милиард 350 само за магистрала Хемус и Тейна. Само, че от пенсиите не може да вземат комисионни. Като кажете и вие така, той харчи. Ако беше минало през парламента, те имат мнозинство, пак щеше да бъде подкрепено, така че каква щеше да бъде разликата? Просто едното трябваше да бъде разпределено на парите с санкция от парламента, другото без тази санкция. Къде е разликата? Разликата е, че парламент е всъщност, според нашата логика и конституция, парламент е този, който определя къде отиват парите на държавата, а не правителството. Обаче има мнозинство в парламента, така че едва ли се съмнявате, че щеше да мине. Въпросът е защо вие не изискате от Министерския съвет тези пари да минат през конкурс, т.е. да промените процедурата. Дурата за харченето на милиард и половина. Това е цялата работа. Че те, ако минават през парламента, там си има, това става с актуализация на бюджета. Ти като актуализираш бюджета, ти можеш обаче пари, които са актуализирани през бюджета, може да ги харчи само по реда, по който трябва. А тук става дума за пари, понеже няма време за конкурс, те просто ги дават и ги харчат веднага. Тези пари, те затова не минават през конкурс. Те, ако влезат в конкурс, няма как да бъдат изхарчени до края на годината, защото има 20 дни, а те са от тази годишния бюджет. Тоест, ако трябва да минем през бюджетна процедура, просто същия пари трябва да залегне в бюджета за следващата година. Пари, които обаче ще влязат в строителния сектор. А вие влязахте в някаква остър конфликт с строителите. Именно стигнахме до ситуация, в която имаше протест срещу опозицията. Нещо, което чудо невиждано, както се казва. Защо? Защо ви трябваше по такъв начин да провокирате строителния бранш? Очевидно е, че след изкарването на тази тежка техника, те стигнаха в крайна сметка до решение. 1,5 милиарда ще има, с които те да работят по строежа на новата магистрала. Това според мен така добре показва схемата в държавата. Значи някакви строители излизат с техника, за да протестират срещу опозицията. Наистина, това е пълна глупост. Това е нелепо само по себе си. След което правителството дава 1,5 милиарда. Ако между тия две неща няма връзка, не знам. В смисъл, очевидно на тях им се плаща. Ако има връзката, откъде идва връзката? Вие ги провокирахте. Вие провокирахте това, те да излезат на протест. Не, вие бяхте. Там се появи някакъв човек, който е подкрепен от 5-6 човека около себе си. Аз съм говорил с десетки хора в строителната, в камерата на строителите, които казват, той човек, колко на конци него го водят. Той него го управляват със съвсем други сили. Ние не стоим зад него. Вътре в камерата на строителите един куп фирми, които участват, писаха писма и казаха, че тази декларация не я подкрепят. Тоест, той представлява една много малка част от камерата на строителите, която има пряк интерес в това да изхарчи 1,5 милиарда. Това, което се случваше с тези, с излизането и с така с протестащата опозиция, това е абсолютно, това е срастването на бизнес и държава. Държавата плаща на няколко бизнесмени, които да се борят срещу опозицията. Такава глупост на света няма. И аз, знаете ли, кое ми е най-омерзително вече в политическата ми практика? Кое? Че аз през цялото време се сблъскам с необходимостта да обяснявам очевидни неща.
Вие до такава степен сме професионализирали разговора, че ние не говорим за това как тази страна се развива, не говорим за това как да мръдне економиката, не говорим дори за това как честния бизнес... Как да мръдне милиарди половина в български фирми, това звучи добре да ви кажа, като се, за развитие на економиката. Нали така, ако парите стигнат до обикновения гражданин, до този, който работи, това пак ще влезе в економиката. Звучи ако приемаме, добре, че процента на комисионата е между 10 и 15 или 20%, аз не знам колко, защото не мога да се преценя докъде ще стигне на гостта на управляващите, ще звучи особено добре на някои от хората. Пак ви казвам, аз не знам дали може милиард и половина да се разпределят без участието на Бойко Борисов. Според мен не може. А какво ще се, кои са условията, при които Бойко Борисов ще даде на едни фирми, а няма да даде на други фирми, аз не знам. Той може условията са някаква безна почтеност от негова страна, ще му е за първи път. Но това вече нека да го преценя зрителите. Те гласуват, те си го избрали. И не само зрителите, нали, има и съдебни органи. Все пак, ако има съмнение в процедури и защо във възлагане на поръчки, ясно е, но че трябва да бъдат сезирани. Тук даже не става дума за съмнение. Значи, вижте, съмнение за възлагане на поръчки може да имаш, когато имаш процес на обществена поръчка, който е нарушен. Тук обществена поръчка няма. Тук просто няма конкурс. Тук закон за обществените поръчки е прескочен. Да изчакаме и да видим. Няма как да има. Вижте, пак ви казвам, то е ясно, че така ще постъпят, защото те нямат как. Вижте, аз само преди една седмица извадих и ни други 250 милиона, които бяха изхарчени за последните няколко години без търг и без процедури. Тук става дума, това е ежедневие. Тук просто са наведнъж милиард и половина. А иначе на по 100, на по 200 милиона това се прави постоянно. И ако се съчета участъците, които са направени без обществени поръчки, защото това е прословутите, така наречените текущ ремонт и поддръжка, те правят един такъв конкурс на 3 или на 4 години. И после тия фирми, които го вземат, в края на всяка година получава кой милион, кой 5, кой 10, кой 100. За да си довършва някакви там парчета от пътища. Обаче имаше доклад от Европейския съюз, казаха, че всичко е наред. Няма никакъв проблем. Аз не знам кой прави и как е правил доклада, но аз ви казвам и го показах, даже и правихме по този под пресконференция, точно когато този Мазнев и компания протестираха. Очевидно, значи вижте, договор по тръжните пътища 5. Договор е подписан за 8 милиона евро. Платени са по него 36 милиона евро. И това са 6 пъти, колко са повече. 5 пъти повече платени пари. Договор е подписан за 24 милиона евро, платени са 54 милиона евро. Там примерите бяха много. Как така, когато подписваш договор за 24 и края плащаш 54? По същия начин. Те просто това минава без търки, без поръчка. Можете да си представите как са били договарени тия пари отгоре. Един от тия вика, трябва ми толкова, не вика, добре, колко точно, да се разберем, сега ще видим, да не са 56-54. Как се определя колко пари плащаш в този случай? Ако БСП стане е така, че вземе властта, след малко ще говорим за това дали изобщо има с кого да управлявате, но ако се случи така, че има предсрочни избори, за които всички говорят и вие вземете властта, ще отмените ли така това решение на Борисов и на Министерския съвет за тези милиард и половина за автомагистрала Хемус? Не, ще бъдете не мисля, много странна ситуация. Не мисля, че вземете парите на Северозапада. Той тези пари могат да отидат в Северозапада по най-различни начини. Аз първо не мисля, че е възможно да бъдат от мен, защото те ще бъдат изхарчени много бързо, повярвайте ми. Те до края на годината няма са в бюджета. Те вече са отиши в автомагистрали. Това е от тази нататък в автомагистрали държавното предприятие. От тук нататък автомагистрали ще си ги е превел. Бъдете сигурни, че те след две седмици няма вече да са разполагаеми за правителството. Много бързо ще ги оправят. Както между другото, още почти 10 милиарда, които бързичко се опитат да оправят по новия програмен период, още до май месец, докато не е паднал от вас. В това отношение Борисов трябва да му се признае, че не си поплюва, много е експедитивен, така че никой не може да поправи според мен тази грешка. Аз се надявам, че това рано или късно ще стигне до прокуратурата. Защото всичко става дума за това. Член 109 от Закона за публичните финанси, линия 3, която дава възможност Министерски съвет да харчи при определени условия без решение. Този член, ние между другото, два месеца сме внесли законопроект за промяна на този член. За да може те пак не и хубаво. Има някакви разходи, които не могат да бъдат предвидени в бюджета. Примерно 100-200 милиона има някакви неща, които не може в началото на година да предвидиш, те трябва да има някаква свобода. Искате да сложите таван. Искате да сложите таван на тези. Тавана, пари. Значи каква е логиката? В момента тези 3 милиарда, които те преразпределят в момента, са около 15% от приходната част на бюджета. 15% от всичките пари се харчат по този начин. Ние искаме да сложим таван от 1%. Значи до 1% имаш право на някакви нещо да не си доизмисли и да покриеш някакви дупки. Но оттам нататък, ако си изкарал повече пари, вкарай ги в парламента, направи актуализация на бюджета, но не можеш да ги харчиш по този начин.
И този законопроект не е случайно от два месеца не влиза в пленарна зала и не влиза в комисии. Стои си и си чака, защото ако беше минал законопроектът, това сега ще да е невъзможно. И те трябваше да направят актуализация на бюджет. И пак ви връщам обратно. Тогава всичките тези неща щяха да отидат за следващата година, защото щяха да се задължително да минат през търки, през обществени поръчки. Тук се заобикаля закон за обществените поръчки, пуска се набързо огромна сума, не се водят. Аз съм убеден, че след това, ако изчислиме на километър колко струва тази магистрала, и ако сложиме, мисля, че беше лот 1 или лот 3, смисъл, това първия, който той го прави между Черпан и Стара Загора, на Бойко Борисов 2009. Ако им сравниш цената, ще видите, че тук ще излезе 4-5 пъти по-скъпо. Пъти по-скъпо. Не 10%, не 30%. Пъти по-скъпо ще излезе тази магистрала от магистралата, която, първата, която Бойко 2009 година направи, за да покая колко е велик. А сравнете сега цените, на която иде от тия отсечки, ще видите разликата. Ще става дума за огромни разлики, разбирате, наистина в пъти. Разбирам, предполагам, че и зрителите ни могат да смятат до толкова. Въпросът е обаче, вие какъв път и на къде имате? Казахте ми сам, два месеца се бавят, не могат да променят този член. Ще трябва да го променяте, ако вие вземете властта за себе си. Тоест, вие да не можете да преразпределяте повече от 1% от бюджета. Ние вече много пъти сме правили неща, които, за съжаление, хората в повече случаи са ги забравили непълно. Още 13-14 година, примерно, като погледнете правилата в парламента, те бяха направени по съвсем друг начин. Ние въведахме тогава и блиц контрола, и неща в парламентарната практика, които след това дойдоха ГЕРБ и сега ги отмениха. Сега вече ги няма. Аз не искам, аз съм вече 15 години в политиката активната, и аз не искам да нося ничия мръсотия върху себе си. Нито на чуждите, нито на своите. Аз знам, че в политиката има много хора и във всяка една партия има хора, които се опитват по някакъв начин да стигнат до лесни пари, да забогатеят през политиката и така нататък. И тъй като аз с всичките тия 15 години съм от хората, които стоя пред екраните и през цялото време се опитвам да защитавам позиции, голяма част от тия, дето минаха през властта, не ги помниме вече. Техните имена ги няма, моето обаче стои, както още десетки хора в БСП. Аз не искам да нося отговорността на мръсниците, независимо дали са наши или техни. И точно за това би го направил тая промяна, независимо дали сме на власт. Защото аз по същия, не само по същия, още по-малко бих носил тази отговорност, ако аз съм депутат от управлението. И трябва да дадете 1,5 милиарда безотчетни. Добре, разбрах ви, защото говорихте за мръсниците наши и вашите, за вашите си мръсници, как успявате да се справите с тях, виждаме всичко, което се случва около вас, включително и последните арести на Банави и друг вид бизнесмени, всичките свързани с БСП. Всичките сочени като олигарсите на БСП. Опитва ли се БСП да се изчисти от аз не знам тези защо, етикети, които и се лепат? Не знам по каква логика Банев е свързан с БСП. В смисъл, чувал съм, че той има някаква комсомолска кариера. Той самия той говореше, че е давал пари, спонсорирал. Аз не знам на кой е давал избори. Пари Банев, не съм виждал. На мен не ми е давал пари със сигурност. Спомена дори господин Станишев, каза, че може би част от кампанията, от неговата заплата е давал. Не. Аз нямам представа. В смисъл, аз за такова нещо не знам. Но пак ви казвам, че нямам никаква представа на кого е давал пари Банев, но на когото е да е давал, ако е на Станишев, що не си говори с Станишев, да излезе да каже на кого е давал и на кого не е давал. Аз пак ви казвам, че аз не искам да играя в играта, в която на недомъвките. Този човек нито ми е член на националния съд. Виж, когато се говори за Гергов, който, разбира се, изобщо не е същия случай. Но Гергов е друг. Гергов е бил член на националния съвет, бил член на изпълнителната. Там е друга бир и друг разговор. Но за Банев аз отказвам да свържа Банев с БСП, поне в моята практика. Аз съм го виждал този човек някъде по приеми. Цялото ми впечатление от него е, че някакъв бизнесмен, който последните години имаше проблеми. Как си направил парите, аз лично не знам, но това, ако прокуратурата се занимава с него и си намери основанията да върне сделка или каквото и друго, това е добре дошло за всеки. Квото за Банев, това е за всички. Това не са червени олигарси. Аз не мога да кажа. Вижте, не мога. 15 години съм в тая партия. И аз 15 години съм в ръководството на партията. Аз пак ви казвам, че аз връзка с Банев нямам. Аз Банев го познавам от някакви епизодични разговори. Аз за пари негови не знам. Ако той знае на кого е давал парите, ако някой в партията е взимал пари от Банев, да се разбере. И това е съвсем друг. Смисъл да излезе, да каже, да го обсъдим, нямам нищо против. Аз не съм го виждал това за 15 години. От една страна ГЕРБ казват, ето червените олигарси, почваме да ги прибираме един по един. Червените олигарси, аз не знам Банев колко милиона има, защото се говори някакви милиарди сметки, което според мен е абсолютно невярно. Но само от тази сделка, последната с 1,5 милиарда, дето ги дават в магистрала Хемус, аз ви казвам, сметнете, ако са по 20% комисионите, там са 300 милиона. При кой ще отидат, не знам. Кой е този червен олигарх, който ще ги вземе, също не знам. Аз подозирам, че човек, който ще ги вземе, е биш член на БСП, между другото. На БКП, айде. Кажете името му. Не, той ще му каже името след това да ме съди. Въпросът е, че какво, ще го свързваме ли?
грубо казано, извън тая тема, свързваме ли премиера по същия начин? Те били червени да олигарши, защото някъде при 20 години имали нещо общо с БСП, ама без да са членове. Премиера, който беше член на БКП, от който се деполитизира, той къв олигархи? И вие сега твърдите, че премиера ще работи с фирма на БСП, ще даде парите за магистралите на фирма на БСП. Аз съм убеден, че премиера ще работи с фирми, които, честно казано, не съм наясно дали ще успеят да довършат тая магистрала и дали тя ще стане на време. Но едно съм сигурен. Цената на Хемус ще бъде с пъти по-висока от първите лотове на Тракия, с пъти, както казах. Казахте. И същото, което съм наясно, е, че част от фирмите, които протестираха онзи ден, ще участват в строежа. Ето нямаме други, нали? Да, още не, така, че нямаме тези, други. Които протестираха. Не, няма така. Значи, вижте, в самата камера на строители там участват, аз ви казах, там ги определяват 2-3 фирми, не са повече. Добре. Там става дума за определени хора. Толкова не е цялата камера на строителите. Дайте малко за политика, защото и на вас не ви е лесно. Споменахме няколко пъти предсрочни избори. Има ли обаче с кого да управлявате? На няколко пъти споменахте ДПС. Госпожа Нинова така се заигра, че ако имате допирни точки в програмата, е възможно и да управлявате. Иначе само отричате. Казвате не, без ДПС-та. Виждате ли се с някой в коалиция, ако господин Кутев има предсрочни избори през следващата година и с кого по-точно? Вижте, политическата логика казва, че коалиции се правят на основата някакви общи идеи. Тоест, да направиш една коалиция, трябва да си наясно кои са ключовите неща, от които ти няма да отстъпиш. И аз лично не искам да влизам в никаква форма на коалиция, която нарушава тези ключови неща. Тоест, грубо казано, примерно, важен ключов политически въпрос е дали ще има една каса, дали ще здравноосигурителен модел се промени, дали ще има една каса или ще има частни каси. Ключов въпрос е. И ние там с ДПС сме на категорично различни позиции. Така е, те искат две, вие една. Ние няма, да, не искат две, те искат да се демобилизира каста и се вкара частни каси и така нататък, което значи не две, ами 5-6 сигурно, нали? Които след това част от тях може да фалират, може да не фалират, икономиката е част на какво да правим и така нататък. Ето и примерно един от примерите, в които ние няма как да се разберем. До момента обаче ГЕРБ са категорични и така стоят на позицията, че вероятно касата ще е една. Да не се окаже, че ще имате най-близка програма само с ГЕРБ. Няма как да имаме близка програма. И да ходим програма отново към някакъв вид широка коалиция или така. Само тия 1,5 милиарда показват колко сме различни с ГЕРБ в принципните неща. Защото при нас 2 милиарда 136... Ние бяхме числили, че бюджетът ще бъде... Излишъкът ще бъде 2 милиарда 134 милиона. И ние бяхме дали предложение за тия 2 милиарда 134 милиона. Там бяха пенсиите, за които говорихме, които така и не станаха. Там бяха майчински и детски, защото предложението беше не само за първи клас да има еднократната помощ, която е за всяко дете в първи клас, а това също да бъде за втори, трети и четвърти клас и така нататък. Различни са. Той ги дава наведнъж за магистрали, за да може по някакъв начин да съберат комисионните. Ние бихме ги дали за пенсии. Как да се съберем? Как мога да управляваш заедно? ГЕРБ категорично не, с ДПС категорично не, с патриотите. Вие част от тяхната програма всъщност вече я освоихте. Говорите доста патриотично, даже обратно на говоренето в Европейски парламент и на вашия лидер в ПЕС. Когато става дума за една 130 годишна вече партия, да кажем как ние сме освоили на патриотите програмата. Добре, те са освоили вашето. Не става дума, аз не искам да споря за това, кой е, нали, автор на определено нещо. Въпросът е, че някакси сега патриотите следващи път няма влязат в парламент. Сега кажем как БСП, нали, по някакъв начин е освоил някакви страхотни патриотични тези. Патриотизма първо не започва с тези патриоти и второ не изразява това, което те изразяват. Вероятно няма и да свърши с тях. Въпрос е обаче, отхвърлихте всички възможности за коалиция. Нима очаквате, че само три партии ще влязат в следващия парламент и че вие ще имате абсолютно мнозинство, господин Кутев, за да управлявате самостоятелно. Политиката е въпрос на принцип. Ако нарушаваш принципите, никога няма да спечели 121 депутат. Лично аз не съм склонен на компромиси. Ако ние можем да стигнем до полезен компромис с някой, който и да влезе, аз не знам кой ще влезе в момента, мога да има нова сила. Може някой тепърва да се яви. Видях, че стари за 3 месеца преди изборите дойде и направи и взе мнозинство едва ли не. Даже мисля, че беше реално мнозинство. Никой не мога да каже какво стане на избори. Това, което обаче ние трябва да гарантираме на нашите избиратели, е, че няма да ги излъжим. Тоест, че няма да ги вкараме. Недопустимо е, освен в случай на някаква тежка война, приема някаква широка коалиция за мен. Защото да направиш коалиция между ляво и дясно, това е абсурд. В смисъл, това е пълно предателство на избирателите си и то винаги се наказва категорично. Видяхме го в Германия, как и така. Така че не смятам, че трябва да се правят компромиси. А това, колко гласове ще ни дадат хората, ако ни повярват в това, което правим, ще ни дадат. Като ни повярват, няма да ни дадат. Това е системата на политиката. Извънредно международно положение, според вас, единствената причина, която може да обедини ГЕРБ и БСП, споменахте война. Все по-често си говорим за война и така, без да се притесняваме изобщо. Думата стана много популярна.
Вече дори и премиера говори за война в Черно море. Не ви ли притеснява това, между другото? И честно казвам, притесняваме сериозно. И аз мисля, че в този случай за пореден път българските политици трябва да приведат гръбнак до някъде. Защото ние може да не сме кой знае какъв фактор нито в Европейския съюз, нито на международната, в международната политика, но в Черноморския регион би трябвало да бъдем. Нас ни интересува какво се случва в Черноморския регион и ние би трябвало достатъчно ясно да пазим своите интереси в това. Което означава, че не е хубаво да полягваме в нито една от двете посоки. България има интереси, които са различни и от тези на Съединените щати в случая, и от тези на Русия в случая. Ние имаме собствени интереси, които изискват да говорим и с едните и с другите. Ние трябва, за мен, българския политик трябва да говори еднакво добре руски и английски, защото ние се намираме в такава ситуация. И заигравайки по някакъв начин, или гонейки си нашите интереси, или преговаряйки по някакъв начин, ние трябва да отвоюваме това, което ни трябва. Което, разбира се, касае и енергийните проекти. Защото в края на краищата, това, че провалихме Южен поток, е една от най-големите глупости в българската политика. Независимо кой го е провалил. Трябва ли да се откажем и от Турски поток? Обаче заместник държавния секретар Саливан беше тук тези дни каза, че за Съединените щати, естествено, Северен поток и Турски поток по никакъв начин не са приоритет. Естествено, логичният въпрос е, трябва ли ние да се откажем от Турски поток, ако това не е добре за нашите атлантически партньори. Няма как за Съединените щати Турски поток да е приоритет, защото се намира на около 10 000 км от тях. И няма как за нас да не е приоритет, защото е въпрос дали ще стигне гъста този клон от Турски поток, който трябва да стигне до нашата граница. Естествено, че тук трябва да отвоюваме. Ето го типичното място, на което ние трябва да си отвоюваме собствения интерес. И то пак казвам с ясното съзнание за вина, за това, че спряхме Южен поток. Стига вече тая вина, ще говорим за Турски поток. Не виждаме толкова активна позиция на госпожа Нинова, обаче да излезе и да каже категорично подкрепя ли и иска ли Турски поток да мине през България по този маршрут, който е обявен, или пък може би по някакъв друг. И изобщо, каква е позицията и по отношение на газовите проекти? Не, ние го направихме по времето на обсъждане. Само миналата седмица беше обсъждането на енергийната стратегия, къде ставаше дума основно за това. Да, ние говорим за сега, тъй като посещението беше почивните дни. Те най-вероятно те след бюрото ще го направят това. Добре, но за мен, ще изчакам утре. Да, нямам представа. Аз не знам какво мисля, защото аз не съм виждал тези дни. Аз не съм член на бюрото и не участвам в този разговор директно. Но ето аз ви казвам, че за мен позицията е абсолютно ясна. За мен като заместник председател на парламентарната група и член на Националния съвет, абсолютно безспорно ние трябва, България трябва да направи всичко възможно да се пребори за участие в този клон, как се нарича, не знам, към българската граница на Турски поток. Това просто е категорично и задължително. Вие не сте от най-послушните депутати в партията, не сте от тези, които славите председателя на всяка цена, даже напротив, често го и критикувате. Няма как да не ви попитам за разминаването между господин Станишев и госпожа Нинова. Как на евроизборите ще се справите да обясните на вашите избиратели, че всъщност господин Станишев и партията на европейските социалисти стоят зад пакта за миграция и Истанбулската конвенция? Вие категорично се различавате от тях и това не е единствената разлика в двете. Как си го представяте да спечелите изборите? Честно казвам, сигурно ще ни е трудно с този начин. Как сигурно? Повече от трудно. Вие нямате никакви допирни въпреки точки. Въпреки всичко, не е така. Имаме допирни точки. Има много неща в европейската тематика, които ще съвпадат. В момента пишеме платформата и аз се надявам, че в тази платформа ще стане ясно повече нещата, които ни събират, отколкото нещата, които ни разделят с партията на европейските социалисти, защото там наистина има много такива. Това е разлика, обаче, основна разделителна линия. Как ще накарате вашите избиратели да подкрепят господин Станишев, който Истанбулската конвенция всички си спомняме по какъв начин взриви обстановката у нас? Как точно вие ще проведете тази кампания и за какво ще ги карате да гласуват? Аз продължавам да смятам, вие може би знаете, но аз съм от хората, които бях в подкрепа на Истанбулската конвенция и продължавам да бъда. Тоест за мен там няма проблем. А за разлика от Нинова, при която има. И това аз съм го казал 1000 пъти вече публично. Въпреки това, аз не смятам, че това е основната тема, която би трябвало да обединява или да, да бъде значима за България в евроизборите. Защо не е основната? Но представете ли си колко страни ще останете от основния дебат? Всъщност той ще се води между господин Станишев, вероятно, и ГЕРБ от друга страна. Не, защо няма да се води така? Двете... Би било грешка, ако ние всички и като граждани и като партии го позволим да се води по този начин. Защото за мен важният дебат не е, пак казвам, не е Истанбулската конвенция. Важният дебат е по какъв начин България отстоява своите интереси в рамките на Европейския съюз. По какъв начин ние, макар и малка, между другото, ние никак не сме малка, ние сме средна държава за Европейския съюз. По какъв начин ние ще направим така, че икономиката да ни се развива успешно. Това така, с антиевропейското говорене на БСП, обаче, доколко ще бъде припознато от вашите избиратели. Вие ще ги объркате. Аз не съм убеден, че говоренето на БСП към момента може да бъде определено като антиевропейско.
Да, има теми, по които, както виждате, ние имаме различни мнения в партията. И аз по много от темите съм заявял категорично различно мнение от това на ръководството и нямам проблем с това. Смятам, че правото на всеки да изразява мнение е такова. И така, че първо аз не съм убеден, че цялата партия стои на едната страна. И пак ви казвам, важните теми са други. Важна е темата как ще върви усвояването. Европа на две скорости или на три е много важна тема. Това са теми, по които ние нямаме различия с ПЕС. Тези теми обаче са малко далеч от обикновения избирател, защото по друг начин вижда нещата. Него го е страх от мигрантите, нас всички ни е страх от мигрантите. Нас по някакъв начин Истанбулската конвенция не беше проблем. По отношение на мигрантите ние нямаме различия за това, че миграционният поток трябва да се контролира. Нали, въпросът е какви са правилата, по които той да се контролира. Представете ли с колко дълги дебати трябва да водите, за да обясните каква е позицията ви? Къде точно се различава с господин Станишев, ама и не съвсем? Бихте ли ми казали, имате ли вече яснота, кой ще води вашата листа за евроизборите, тъй като естествено господин Станишев е най-очакваното име. От друга страна обаче се споменава, че вероятно госпожа Йончева ще застане начело на партийната листа. Как според вас трябва да се реши този проблем и нормално ли ще бъде? Това е въпрос, на който трябва да решава Корнелия Нинова. Това винаги е кошия водач. И това е въпрос всъщност на най-сериозен израз на политика. Така че всяко избързване на който иде от нас, преди да излезе решението на Корнелия, кой ще води. Защото, то не е на Корнелия, то е на бюрото. Кой трябва според вас да води? Не, това си е тяхно решение. Аз лично смятам, че не може да изкараме без Сергей Станишев в листата. А оттам нататък. Къде ще бъде поставен той първи, втори или това трети? Вече е работа, която трябва да се по някакъв начин да се договаря между тях двамата. Как ще го реши Корнелия, не знам. Тя самата се поставя в много трудна ситуация с начина, по който с това си говорене в момента. Надявам се, че има представа как ще излезе от нея. Но за мен така ли е, че е немислимо да влезем си в тези избори, при положение, че имаме президент на партия на Европейските социалисти, то да не участва в това. Това за мен е немислимо. А вече как ще договорите, по какъв начин сега тя може да намери някакъв ужасно авторитетен човек, който да оправдае това, че примерно Сергей да отиде на второ. Не знам как го мисли. Сигурно има някакъв план обаче. Съдейки така по самоотвърженото и поведение, предполагам, че като казвате, че ще намери някой достатъчно авторитетен човек, иска да кажете, че госпожа Йончева не е достатъчно авторитетна, за да изпревари господин Станишев. Не казвам, аз за съжаление мисля, че цялата тая атака срещу Йончева, която между другото накрая ще завърши в съда, убеден съм с нейна категорична победа, както много пъти до сега се е случвало. Но цялата тая провокация срещу нея с какво беше там, с офшорни сметки и така нататък, това е нещо, което съм направил умишлено. И аз за съжаление мисля... Защо според вас? Кой имаше интерес умишлено? Защото е прекалено, още защото тя по някакъв начин пречи. Аз, за съжаление, съм го виждал много пъти в българската политика. Вижте как казвате, че госпожа Йончева пречи, а всъщност точно след нейния сигнал срещу строителите и нейното желание да бъде предизвикана международна проверка за качеството на работа на строителите, те получиха 1,5 милиарда за магистрала Хемус. Сега казвате пречела, госпожа Йончева. Не звучи логично? Не, тя на мен хич не ми пречи. Напротив, аз мисля, че тя е един човек, който, тя е човек, който се раздава и който живее с това. И тя може много, между другото. Така че не, тя пречи на управляващите. И е факт, че ударите срещу нея са абсолютно непочтени през цялото време. Сега аз не мога да си представя Елена Йончева като парач на пари. Съжалявам, куп неща мога да направя. И за мен, ако правилно разбирам ситуацията, не виждам нищо. Тогава, една тогава работеща банка и е финансирала филма, и банката искала да го финансира през офшорна сметка. Къде е нейната вина, не разбирам. Да не говорим, че самия факт, че тогава, че си има офшорна сметка... Никой не разбира. Може би съда трябва да реши дали 800 милиона струва един филм. Благодаря ви много. Това Антон Кутев. Не, то не е 800 милиона. Там не става дума за такива пари. Цялата сума е 350 хиляди. Евро. И съм убеден накрая, че това ще свърши да го проверим в нейна полза. Вероятно, съда трябва да реши. Благодаря ви много, Антон Кутев, на гости в студиото. Това бяха и темите, които избрахме за вас днес. Хубава вечер.